Години наред една от най-разпространените теории на конспирацията е тази за стъпването на Луната от екипажа на американския космически кораб Аполо 11 през 1969 година. Мнозина смятат, че това е фалшификация и са прави, защото на снимките, направени по време на експедицията, ясно се виждат предградията на град Перник, където американците заснемат измамата си заради по-ниския наем на терен. Истинското стъпване на Луната всъщност е осъществено 10 години по-късно, през 1979 година от българския космонавт Георги Иванов, който излита на мисия до Луната заедно с руския космически кораб Съюз-33. Естествено, истинската цел на мисията е запазена в тайна и остава неизлъчена по телевизията, защото по това време само американците имат право да излъчват телевизионни формати с кацане на Луната. Въпреки това, екипът на Съюз-33 покорява Луната, а българският космонавт дори успява да забие флага на родината върху повърхността й. Георги Иванов обаче не е единственият българин кацал на Луната. От 1979 насам, нашето правителство организира тайни експедиции до там, като секретни източници твърдят, че дори има изградена почивна станция с минерални басейни, като тези във Велинград. Въпросните екскурзии се провеждат веднъж годишно, а от тях до сега са се възползвали куп наши знаменитости, като Васил Найденов, Георги Първанов, Ахмед Доган, Нешка Робева, Крум и Галя от Каризма. Едно от безспорните доказателства за това е, че минути преди лунни затъмнения, когато повърхността на земния спътник е най-ярко осветена, върху нея може да се забележи огромен надпис «Мамата», оставен от последното посещение на Христо Стоичков на Луната.